това да се представя, както казаха Росомопанката, мога да ги различа за сега. А макар че това би трябвало сравнително леко. Казвам се Георги Качев, главен асистент в юридическия факултет на Пловдивския университет. Преподавам гражданско процесуално право, може би дисциплината, която преди държавните изпити в най-голяма степен стяска студентите по право. И може би това е най-тежкият изпит в цялото следване. Ще си позволя в началото да изкажа специална благодарност към Росен и Пета за тяхната инициатива, за списането на това чудесно списание в българска наука, за това, че са стигнали до тук с този отделен брой. Аз им пожелавам да не спират, да прибавят и нули, да се видим пак така, когато станат повече проява, въобще да развива тази инициатива, действително дава надежда на всички нас, че науката и интелектуалния потенциал в тази държава може да се развива и има бъдеще. Аз избрах за тема на моята статия, която предоставих на списанието, исково съдопроизводство по граждански дела. Темата е много обща, но същевременно с това е съобразена с по-широкия кръг аудитории и читатели на списанието. Тоест, умишлено избегнах да вляза в детайли по някакъв правен проблем. За това, защото предполагам, би било до голяма степен неразбираемо или пък значително по-трудно разбираемо за масовата аудитория или хората, които са по други специалности, се занимават с друга наука. Докато исково съдопроизводство по граждански дела е нещо съвсем общо. Тоест, ако студентите по право изучават в един учебник от 1200 страници гражданско процесуално право и под заглавието пише кратък курс в течение на цяла година, аз се опитах в рамките на около 15 на страници да събера нещо, което е най-важното и което според мен би трябвало да се включва в понятието обща култура на един човек, който по принцип не е завършил право и е необходимо да знае във връзка с възможностите, които се предоставят у нас, закон за защита на вашите права, случаят по граждански дела. На първо място мисля, че е добре да знаете всички, че от 2008 година е последният съдопроизводствен закон, граждански процесуален кодекс, който е приет, след като е изработен съвместно с Twinning проект с група от австрийски проекти, т.е. във връзка с приемането на България към Европейския съюз са подписани няколко подобни споразумения за хармонизиране на нашето законодателство, включително и за наказателно процесуален кодекс, там с испански експерти. Така че новият ГПК е проект именно на такъв билетерал или споразумение. Независимо от всички критики, това, че вътре участваха множество експерти, които в един момент имаха много разнопосочни становища, достигна се до приемане на вариант, в който може би поне половината или две трети от разпоредбите на стария ГПК останаха да действат някъде с леки корекции, другите дори напълно запазени текстове, макар и с нова номерация на текстовете. Прие си законът, започна да действа. Това, което е добре да знаете всички вие, е, че проблемите не само в гражданския процес, изобщо в България, може би в много по-малка степен са свързани на ниво законодателство, отколкото приложение на законодателството. Затова, защото като членове на Европейския съюз, би казал, едно 90-95% от нашето законодателство е хармонизирано и унифицирано с това, което е в други държави. Големият проблем идва вече във връзка с неговото приложение, но за това ще се занимая малко по-късно. Включително може би ще го свържа и с лекцията, презентацията на професор Романски. Така, например, в статията, когато прочетете, ще може да видите принципите, на които се основава гражданският процес.
Кога има нужда от завеждане на дело, т.е. когато възниква някакъв правен спор, който е необходимо да бъде разрешен. При това определенето, разликата, какво е правен спор, какво е неправен спор. Там насетне ще научите така една съвсем обща представа във връзка с това, пред кой съд се завежда делото. За това, че у нас съществува триинстанционна система за разглеждане на споровете, т.е. имате първа инстанция, районен окръжен съд, втора инстанция, които са окръжен апелативни съдилища и трета инстанция винаги върховен касационен съд. Както и че не всяко съдебно решение подлежи на триинстанционен контрол, защото законът е въвел някакви предпоставки. И особено в последния вариант, където се внесоха вече много промени по новия ГПК, имате едно производство за допустимост, т.е. законодателят се опита да хармонизира процесуалния закон с Конституцията или конституционните разпоредби, въз основа на които Върховният касационен съд трябва до голяма степен да се опита да унифицира правоприлагането, т.е. да се избегне противоречивата практика на съдилищата и той да може да се съсредоточи само върху някои спорове, чрез които да налага единна практика, защото един от големите проблеми, за които предполагам всички вие сте чували, това е разрешаването на аналогични правни спорове и достига се до противоречиви съдебни решения, т.е. по съвсем различен начин. Защо по принцип е възможно това у нас идва, тъй като съдята разрешава споровете по свое собствено вътрешно убеждение. Това ще да рече, че всеки съдя се основава на доказателствения материал, който представя по делата. Той го преценява по свое собствено вътрешно убеждение, т.е. на едни доказателствени средства може да даде по-голяма тежест, доверие на едни свидетели, да кредитира техните показания, други да не кредитира. На едни писмени доказателства по един начин да ги възприеме, други по друг начин. И оттам е възможно при нашата система да се достигне до съдебни решения, които са напълно противоречиви, макар и по идентични казуси. Често дори едната страна по тях е една и съща. Няма нищо, бих казал, което е незаконно. В никакъв случай не се намесват някакви други фактори. Но европейската, континенталната правна система е устроена на този принцип. Тук вече идеята Върховният касационен съд, когато споровете достигат до него и види, че има такава противоречива практика, да се опитат да я отстрани и да кажат, приемаме, че това е вярното решение. От тук насетне, когато примерно отидете при един адвокат, да може да ви каже действително по какъв начин трябва да съобразите своето поведение или какво ще стане. У нас обаче, за съжаление, в много случаи спорната практика идваше от Върховният касационен съд, все още се среща, но мисля, че чрез новият ГПК има все повече предпоставки за преодоляване на тази противоречива съдебна практика. Какво е по-различното на съдебното решение в сравнение с това да отидете да се решавате самостоятелно споровете? Така наречената сила на присъдено нещо, т.е. от една страна съда ще установи какви са действителните права и задължения на страните, а от друга страна всички ще трябва да се съобразят поведението си първо страните по делото, а след това вече и другите лица във връзка с така установеното от съда. Това е в повечето, което дава едно съдебно решение. И от тук насетне, извън тези общи въпроси, които бихте могли при желание от ваша страна да прочетете в статията, бих се спрял чисто на практическите измерения. Защо е необходимо да знаете, че вие имате някакви права и че следвате да отстоявате? Да вземем пример с лекцията на професор Романски във връзка с защита на личните данни. Аз като юрист мога да кажа, че за мен впечатлението от последните години е, че те масово се нарушават. Масово. Той спомена един от проблемите. Проблемите е, че за тези големите компании глобата не ги плаши по никакъв начин. Личните данни,
ако те се групират и се продадат дори като маркетингов продукт, носят големи приходи, милиони предполагаме, продаването на личните данни. Представете си една банка, която има информация за вас с кредитните карти, какво, къде, кога пазарувате. Всичко това в един момент да излезе някак мимо хората ми или пък мобилен оператор, с кой звъните, колко, какви са ви сметките и т.н. подобни. Това е огромни средства продадено като база данни. В същото време глобите у нас дори все още може би са сравнително малки и може би другият по-голем проблем е, не съм убеден, че те толкова се прилагат много във връзка с защита на личните данни. Аз самият съм се опитвал да се отстоявам, дори по-настоящи ми имам спорове, да речем, във връзка с банка. Но така или иначе трябва да ви кажа, че проблемите са огромни. Информация в съда, големи дружества у нас си позволяват, те не предоставят такава информация. Какво правите? В Америка има нещо друго. В Америка, когато едно дружество ви наруши правата на Карниги и вие си търсите, дори само заради това, че отношението към вас е било непримерно извън нормалното, могат да се присъдят едни огромни, така наречените punitive damages, които в континенталната система не съществува. В Европа обаче ударението попада върху друго нещо. Има различни контролни органи и структури, както е тук Комисия за защита на личните данни, които точно са органите, които са оправомощени, те трябва да следят за спазването на съответните стандарти, да извършват проверки по сигнали или самостоятелно и да налагат големи санкции. Никое дружество в Европа няма да се позволи отнасяне с лични данни по този начин, по който е в България, дори да става дума за големи компании, които имат по принцип дъщерни дружества на други такива в Западна Европа. Казвам ви, защото няколко пъти, когато съм се опитвал и съм отстоявал така успешно права във връзка с такива западни дружества, да речем метро, когато искаха да ме снимат за новите си карти, аз задрасках, че не искам да се трансферират данните ми в чужбина. Хванаха да звънят телефон и какво да правят. Защото няма друг такъв случай. В края на края, аз си до ден днешен се влизам с старата карта, тъй като не давах съгласие да ме снимат и да ми трансферират. Погледайте се в общи условия, насякъде се пише това, че вие давате съгласие да се трансферират личните ви данни, къде ли не, включително и за маркетингови цели. Това, където ви заливат мобилните оператори с една камара SMS-и. Ами аз най-редовно си задрасквам в договора, че не разрешавам. Въпреки всичко получавам такива SMS-и. И питам какво правим от тук на сайта. Ако тръгна да сезирам Комисията за защита на личните данни, може и да имам някакъв шанс. Вече има съдебна практика, мога да ви кажа, на хора, които успяха да осъдят мобилни оператори за това, че разпространиха по този начин данните. Проблемът е, че вие трябва да докажете вреди. Какви вреди имате от това, че личните ви данни или кое се дружество е трансферирало примерно в Коста Рика? Защото за да ви присъдят нещо, по нашето законодателство трябва да докажете. И аз ви питам какви вреди доказвате. Значи като юрист сигурно трябва да ви кажа нещо, да мислим дали че там не ви се обаждат да ви беспокоят и тем подобни неща. Но принципно, строго погледнато, това като че ли може и да няма никакво измерение като имуществена вреда. И това е проблем във връзка с достигането до някакво обезщетение. Затова и масово се нарушават тези лични данни. Те се продават някъде. Или пък в един момент вече станаха много и дисковите от различни места. Ние виждаме, че понякога и под погрешки излизат по разни сайтове. Но когато стигнете до съда, съда ви казват, но по законодателството ви трябва да докажете вредите. Докажете си вредите. Следващ момент, където е необходимо да знаете защо трябва да се защитавате правата. Всички вие сте потребители в множество случаи, когато пазарувате, потребявате, сключвате различни видове договори. Съвсем наскоро ми се наложи с мой колега, също преподавател в юридически факултет, хабилитиран при това, договор за кредит. По договор за кредит трябва да има сметка, към която да внася да се погасява, но по принцип в неговия договор е записано, че ако там няма средства, по друга сметка, която има в банката, автоматично се прехвърля.
Идва дата на падеж, по основната сметка няма средства, банката трябва да се вземе от другата сметка автоматично. Банката обаче не си взима. Изчаква няколко дена, начисляват му такса за това, че има просрочен 15-20 лева, примерно. След което се взимат или той, примерно, внесе по другата сметка. Масово, обикновеният българин, 99,9% от случаите, никой нищо няма да каже. Или ако кажете и банката ви дадат някакъв отговор, ще зарежете. Хванахме да съдим банката, естествено, без проблем. Ги осъдихме, спечелихме спора. Знам, че понякога, точно заради това, че за 10, 15 или 20 лева хората да се устояват правата, това набира сили. Но представете се за една банка или мобилен оператор, когато ви сложат 10, 15, 20 лева на всеки един, за какви суми става дума? Обикновено по такъв тип дела те даже, след като видят, че действително са вътре с двата крака, те даже не се стараят и по някакъв начин да упълномощават адвокати да ги представляват. Но разчитат на това, че ще платят на един-двама, но други хиляди просто няма да си потърсят правата и заради това се струва тук да ви ги нарушат или някъде другаде. И в заключение ще се радвам наистина, просто всеки един като гражданин мисля, че е длъжен да има един базова обща култура във връзка с юридически права, във връзка с това как бихте могли да се защитавате правата тогава, когато те се нарушават и за това, че е необходимо не просто да махнете с ръка, но понякога е необходимо здраво да вземете нещата в свои ръце и да си потърсите правата в съда по съответния способ. Благодаря ви за вниманието. Ако действително имате някакви въпроси, съм на разположение. Аз по-скоро искам да ви подкрепя във вашето изказване, много хубаво изказване, което горе-долу доказва някои мои виждания. Искам да дам един пример във връзка с мобилните оператори и с отношението на хората към тези отвеждащи договори. Подаръците, които мобилните оператори подават. Нали, елате, тук ще дадем промоция 6 месеца, дават им нещо, подпишат и края, тъй като имам познати в комисия за мобилни оператори, там непрекъснато бъдат жалби от хора. Ами не прочетох, ами не видях. Когато подпишеш нещо, ти си съгласен. Това и за личните данни, това и за подписването на тия срочни и безсрочни договори, които са. Банките и мобилните оператори се стремат, лоша дума ще ви кажа, да прекарат човека, защото по този начин вие го казвате. Те в момента на криза искат да печелят това, което е било преди, а те го печелят на нашия гръб. Много пъти аз съм задаскал такива и стигало се до там обадиш на началника, ама той не иска и макарат там и викам, вие нямате право да го събирате. Ама вие сте клиент на банката. Не съм клиент на банката, някакъв трезор иска да взема. И ме накараха да подпиша, че не съм съгласен изрично за 15 минути разговори. Така че вие сте много направ, хората трябва да просто да отидат. И аз благодаря.